намесват в първи момент предителите. Тока успява да овладее. Много хубаво подаване сега на Тока в Светослав Тодоров. И това е 1-0 за Литекс. 1-0 за Литекс в 88-та минута на срещата. Литекс стига до отбелязване на гол. Ивелин Попов е човека, който успя в края на матча да вкара този много важен гол за отбора на Литекс в битката им за шампионската титла. Много пъти топката беше центрирана в наказателното поле и накрая вече защитата и вратаря на Миньор Перник капитулираха. Ивелин Попов е автор на попадението. Да видим какво точно стана в тази ситуация. Гола на Ивелин Попов. Светослав Тодоров преди това игра с топката. 1-0 за Литекс. Да видим сега още веднъж гола на тима на Литекс. Изчакваме изпълнението. Дали няма засада на Ивелин Попов? Е интересно по този пас на Тока, защото тук вече има засада. Поне според мен, след като Светослав Тодоров игра с топката, Ивелин Попов беше зад отбраната.